фигурира, да, докладът е вътрешен одит. Ето аз, не, аз ще ви прочета тук. Не, липсва добра система, не, момент, работа. Първо, не става въпрос за никакъв компромат. Те са с подчертаванията. Не става въпрос за никакъв компромат, а става въпрос за официален доклад на вътрешния одитор на Булгартрансгаз. И вътре се споменава позицията на човека. Тоест, ако... Кой е той човек? Как се казва? Ми, човека се казва Петър Илиев. И какво прави този Петър Илиев? Ами той първо да се върне какво е правил по времето, когато е бил 14 години шеф на един от районите в София, Люлин. Така. И по това време, между другото, Валю Топлото не е сам. Друг е въпросът, че... А това беше другата манипулация, не, че е бил заместник на Валю Топлото. Може ли мъничко сега също да кажем? Също неверно твърде. Може ли мъничко сега да кажем някои неща? Може, господин Каролев. Ако може, ако не може. Бил ли е заместник на Валю Топлото? Не е бил заместник на Валю Топлото, защото докато Валю Топлото беше шеф, четирите топло района на София си бяха като отделни губернии. Те сами си правиха поръчките, не случайно един от другите кандидати на ГЕРБ, Петър, какъв беше той, Димитров. При него пък, ако му погледнат изследванията и проучванията на полицаите от тогава, ще видите, че няма обществена поръчка над 10 000 лева. Всичко е цепило до 10 000 лева, за да може... Без търг и конкурс. Без търг и конкурс. А що се отнася до този доклад? Лицето, което е било в Булгартрансгаз и отговарял специално за един конкурс, Илиев, за една доставка, ще ви кажа какво пише тук. Какво? Тук пише следното. Доставката се сключва с... Първо става въпрос за украинско оборудване. Вместо украинското оборудване да бъде доставено до украинска фирма, страна по договор с Булгартрансгаз е фирма от Белиз. Момент. Договора се подписва 3 дена преди това от да се подписва. От кого се подписва, господин? Чакайте, бе, господине, това не е. От шефа на Булгартрансгаз. От кого се подписва договор? А знаете ли кой е бил шеф на Булгартрансгаз? Да не влизам. Ами сегашният шеф на ДКВР. Нали? Господин Семерджиев. Само че според мен не е работата на шефа. Вие какво искате да кажете, че господин Семерджиев ли е виновен? Ами аз искам не, кажете да го да ви чуя, господин Семерджиев, нали? Факт е следния. Факт е, че това си нека е... да чуем. И сега. Продължаваме с манипулации. Добре, ама тази фирма от Белиз офшор не ви ли е притеснила смисъл? Вижте, аз съм проучил въпроса. Ако имаме време, ще го обсъждаме. Става въпрос, че тази фирма, украинската, която е производител на съответния агрегат, има дистрибутор за България. Въпросната фирма е единствения авторизиран дистрибутор за България. Така че по време на провеждането на един конкурс, само те могат да се явят. Да, така че, а, стига, бе, това са приказки, забавите. Но да кажем другото нещо. Какъв е, бе, понеже, какъв? Понеже ставаш Каролев да отговори. Не, това е пощенска кутия в Белиз. Никак, за никакъв дистрибутор не става въпрос. Значи, фактурирането по сделката става преди подписването на договора. 6 месеца трябва да дойде по спецификацията, по документа на договора. 6 месеца трябва да е срока за произвеждане. Ръководството на дружеството трябва да обясни и как нали е станало да фактуриране. Нали трябва да обясни? При превеждането на толкова нали, пари. Нали сте сигурен, че но, да но манипулацията, дефектира оборудването, която продължава господин Каролев, е свързана с това, че свързва въпросния Петър Илиев с Валю Топлото. Трябва да ви кажа, че човекът, който е работил 18 години в Топлофикация, е подавал сигнали. И не австрийските полицаи са причината Валю Топлото да бъде разследвана. Сигнали, които са били подадени от работещите в Топлофикация. Той е подал че, сигнали, дори срещу нормално е непредвидимостта не е на Кадиев към съответния човек. Чайте, аз да съм господин Кадиев. Но стойте го, Кадиев! Ето аз ви казвам факти. Факт е, че този господин е бил... Фактурирането не ви ли тръгваше? Ама той е бил 14 години директор... Има, тук има и разследване. И когато се повдигне такъв въпрос, трябваше да... Давам. Сега ще ти. Давай. Така. Този човек е бил 14 години директор на една четвърта Топлофикация София. 14 години. Така. Ако каквито и да е имало нарушения в Топлофикация София, този човек е знаел. Значи трябва си много глупав, за да не го приемеш това като факт. 14 години той бил шеф на район. Второ, той бива освободен, отива в Булгартрансгаз, правят му на него ето тази проверка и също го освобождават. Нали? За какво говорим? Значи, през годините Топлофикация винаги е била политическа тема. И ще ви кажа, не случайно резултатите на Топлофикация в момента са лоши, защото винаги е била заложник на политическите интереси. Но в този момент е ваши 4 години ГЕРБ управлява София. ГЕРБ управлява София, но Топлофикация беше държавна. Ами, и това много добре го знаете. И именно през тези години Топлофикация натрупа огромни дългове. Така ли през тези 2006 година има загуба от 5 милиона. 2007 година 15 милиона. 2008 година 60 милиона. 2009 40 милиона. Това е. И ще ви кажа нещо друго. 2009 година. 2009 година. Как се получават част от дълговете? Как? Има решение на ДКЕВР за формиране на цена. Така.
с едно чисто политическо решение в началото на 2009 година, тогавашният министър на икономиката Петър Димитров връща цените към лятото на 2008 година. Тоест от 82 лева на мегаватт ги връща на 68 мегаватт. Господин Каролев. Лева за мегаватт. 30 милиона за... Политически ли е проблема или чисто корупционен? Разбира се, че политически и там е проблем. Не, той и двете са свързани. Кажете. Там, където има много политика, има корупция. Да, бейте. Само, че ние тук се различаваме много с господина, защото той е първият, поредният общинар, който оздравява топофикация. А всъщност топофикация за последните 10 години има натрупана загуба от 213 милиона лева. Единствените 3 години, където има съвсем малки печалби, са 2003-2005, когато преди това, за да не фалира, тя беше 100% общинска. Понеже ще зафалира 2003 година, преоформиха се държавата преоформи дълг на Българгаз. След това поне пак ще зафалира, стана 100% държавна. Сега ние върнаха 100% общинска. Само за последните 2 години има 102 милиона лева загуба. И сега чувам колегите от ГЕРБ как те първо ще ли да оздравяват. Ами ще ви кажа какво има в топофикация към днешна дата. Кажете. 510 милиона лева финансови задължения, от които 280 са нетекущи, т.е. от една година и нагоре. Това дръжство е де-факто във фалит, бе? Нека да кажа, де-факто е да. Ние го наричаме финансистите технически фалит. Да. Не знам биолозите и маркетолозите как го наричате. И 310 милиона лева има събирани, от които 77 са ги скрили за други вземания, а това са всъщност трудно несъбираеми съдебни вземания. Следователно, само едно изречение. Следователно, може ли още едно изречение? Следователно, аз откакто съм в Общинския съвет от 2003 година, виждам само едно нещо. Как всеки нов човек, всеки нов кмет, всеки ново мнозинство тръгва да оздравява топофикация и тя става все по-неоздравяема. Трудно ми е да е приемам път? Личностни оценки от агентите на държавна сигурност. Но колега, това е друга тема. Колега, не ми говори за агентите на държавна първо сигурност. Първо, не са верни тия данни към днешна дата. Кои не са верни, бе? Кои не са верни, данните, бе? Които цитирате за задълженията 510 кои милион. Кои не са верни? Ама изслушайте ме малко, колега. Какво пише тук? Данните, какво които изнасяте, са към 31.12.2009 година, а не към днешна дата. То няма към днешна дата официални цифри. Така че дружеството действително в края на 2009 година... Нека сега дадем думата, нали? Да. Едно време си мислех, че въпросът с досиетата трябва да бъде приключен. Нямам проблем аз с никакво досие, разбирате ли? Обаче излизат хора, които през цялото това време почват да правят морални заключения и да дават съвети. Аз ти показвам цифри. Мисля, че не изпитвам никаква притеснение. Добре, само да ви попитам, защото все пак времето го изчерпахме. Тези назначения... Е, буклуците са много. Извинявай, само за миг. Тези назначения... Господин Стойнев, господин Каролев. Вие разбирате ли, че какво съм правил в казармата преди 30 години, няма никакво значение? Не ме интересува. Напротив, тези неща трябва да се казват и да се знае. Кое да се знае? Да, но не да се знае, че сте микробиолог и не имате нищо, никаква икономика в главата. Колеги, моля ви. Аз се занимавам с частен бизнес, който съм започнал с собствени си пари. Моля ви. С който съм започнал с пари, спестени от стипендия. Нека да запазим добрия тон. Докато правих дипломната си работа в университета, съм Англикан колега. А не съм назначен за капиталист. Един въпрос за финал. Не, този разговор не бих желал да влизаме на това. Ама ще кажа, защо не бих желал. Аз му показвам конкретни цифри. Показвам. Ама не е вярно, аз ти донесам. Може ли да покажете това нещо? Може би може. Покажете това къде нещо, пише името Петър Илиев. Това нещо колегата нарича компромат. Добре. Компромат. Компромат ли е това? Компромат е, да. Там е къде компромат. Покажете името, къде е записано. Намерете името. Моля ви, дайте ми шанс. Водиш ли? Аз не знам дали съм водиш вече на това предаване. Как с тези назначения бях отказан. Може ли да кажа името? Кажете председателят ви на комисията, началник на управление техническа експлоатация. Знаете ли кой е бил началник? Така, за какъв... така, не, момент. Прочетете в доклада за кой период става момент, въпрос. Момент, кой... Ама не, не, прочетете да, за кой период. Ако продължите, така ще пусна рекламите. Става въпрос за 2007 година. Човек е назначен от 2008-та. Абе, за какво 2007 година? Така, пускам рекламите, защото просто този разговор е много тежък. Реклами!